Но мене, не знам заради височината ли, заради какво днеска малко ми е зле. В тази втора част ще ви разкажа за едно от по-лошите неща, които може да ви се случат на такава височина, а именно да се разболеете от височина или всъщност каквато и да е друга болест. Ще ви разкажа и как лошото време в крайна сметка ми даде възможност да направя доста интересни снимки, които всъщност надминаха дори и моите представи. Ако не сте гледали първата част, може да я намерите в линка по-горе на екрана. Това е момента, в който за първи път в тази експедиция виждам върховете, за които съм дошъл. Амада Буан, дъното мисля, че леко се загатва билото на Лотсе. Малко по-натам предполагам, че трябва да видя и Еверест. Уникално. Майко мила. Мащабите са брутални. Там в дъното на долината има една малко по-висока сграда. От тук няма как да я видите през тази камера. След малко ще извадя големия апарат. Това мисля, че е манастира Тенгбоче. Там отиваме да спиме днеска. Всъщност на това място ще спим днеска. Цял ден летат хеликоптери насам натам, защото 2 дни всъщност беше лошо времето. 2 дни не сме чули нито един хеликоптер и днеска направо се скъсват. Имаше един индиец с нас в хотела, който буха много здраво. Някаква жестока кашлица има. Беше решил първоначално да се отказва и да продължава към Лукова да се прибира. Обаче сега го гледам на пътеката, познах го по кашлицата, гръб. Купил си някакви лекарства. Аз и Велико сме с болни гърла в момента. Мисля, че и ние сме летнали някаква галост. Поне за сега пътеката е абсолютен майтап. Ако не бях с тежката раница, това ще да бъде най-яката разходка ever. Мисъл, погледнете само мъглетка. Брутално е. Тук мога да ходи, мога да бутате и детска количка. И това е било на един завой разстояние зад Намчо базар. Ние 2 дни сме заседнали там в мъглата. Представям си вчера сутринта, ако нямаше мъгла, щяхме се разбиеме с снимки. Ама какво такова? Най-накрая съм в Тенгбоче. Времето се скапа доста и ако решихме да натиснем здраво, то остана някъде назаде по пътеката. 550 метра денивелация с тази раница успя да ги взема за час и половина. Просто не мога да повярвам. 1,5 тръгнахме отдолу от моста. 3 часа съм тук. Твърде жалко, че няма хубава гледка. Това зад мен е един от най-големите манастири в района. И един от най-хубав. И един от манастирите с най-хубава гледка. Вау! Я зор си дал. Това нещо има добра оценка. И е на готино място. Да видим дали има свободни места. Днеска е 19 март, една седмица откакто сме в Непал и се намираме на 3900 метра надморска височина, почти на 4000. Велико не се чувства особено добре и по план днес трябваше да стигнем до 4300 до селото Дибоче, но
се притеснявам малко за него и той всъщност тотално не спа тази нощ. Мисля, че въобще не е мигнал. И решихме просто да разделиме пътя на две. И понеже по средата на пътя има още няколко села, които са нагоре-долу същата височина, на която спахме с нощи, 3800 метра. Просто решихме да издрапаме това разстояние, като на практика в денивелация няма да има някаква кой знае каква промяна. Така че предполагам, че той за още една нощ на 3800 ще се оправи. И така, в общи линии това е гледката. С една дума няма гледка. И... Ох, чакайте, че малко не ми достига въздух. И тук около това село всъщност има много добри позиции за снимки на Амада Буам. Така че по прогноза имаме един доста сериозен циклон, който наближава. И дори и тук да ни хване, след него самото изчистване ще може да го хванем според мен на доста добра позиция. Тоест ще имаме добри композиции. Върховете вече трябва да сме заобиколени от 6 хилядници, 7-8 хилядници и така нататък. Така че смятам, че дори тук да ни хване лошото време и да трябва да останем 2 дни, няма да бъде някаква загуба. И така вървим бавно славно. Намираме се в подножието на Амада Буам, един от най-красивите върхове на земята, както виждате. Откриват се гледки към Лотце, Нупце, Еверест, Тинтири-минтири, всичко под се сесите. Значи идвате в Хималайте и се разбивате да снимате. Да. Харесах си тази композиция с Лотце на заден план. Съвсем леко в далечината там се вижда Еверест и този великолепен як. Да, не бих отказал да има малко по-добра разработка в небето, но това нещо има доста голям динамичен обхват, така че мисля, че ще мога да извадя доста детайл. Навсякъде около мене се открият върхове, така че буквално съм като в небрано лозе. Чува се на къде се върта камерата. Мисля да поснимам още малко тук, след което ще отида и на този рид отсреща и ще се пробвам да снимам навътре по долината. Може би изглежда така, сякаш височината болест ме е треснала. Но всъщност това е следствието от моето неносене на маска в самолета. Някакъв грип. Първо Велико го изкара, сравнително леко. Но мене, не знам заради височината ли, заради какво, днеска малко ми е зле. И до сами течеше вчера като река. Стаята е 4 градуса. Долу в столовата този човек не е запалил печката и жаря. И на практика съм леко прецакан. Единственото топло място, което мога да намеря е чувала. Силно се надявам това нещо да отмине до ден-два, защото по план трябва други ден да съм вече на 4500 и дори да атакувам Нанканг Хил или нещо от сорта беше. Един връх, т.е. силно казвам връх хълм над Дибоче, който е 5000 метра. И там вече играта ще загрубее. И трябва да съм в много добро състояние.
Физическо, ментално, всякакво. Всякакво. В момента едва дишам през носа си и поради това, че ми е затруднено от самото дишане, физически вътре в главата ми, през нощта като заспя и аз се будя от апнея. Леглото на Велико е празно. Просто защото той тръгна надолу. Втора нощ поредно не спа. И явно височината не му се отразява добре. И реши да слезне към Намче базар. И съм сам. В момента съм сам. И не знам до кога ще съм сам. Може би нищо чудно и целият проект нататък да трябва да го изкарам сам. Някой може би се чуди защо не пия директно от това нещо. Ами причината е много проста. Вътре има един филтър с мембрана. И този филтър се явява и капачката на това чудо. И всъщност нощно време в стаята става около нулата и дори под нулата. И това нещо, ако замръзне, съм до там. Няма да имам повече филтър. И го държа тук, в джоба си на топло. И понеже няма как да пия от това шише без филтъра да е на него, преливам в тази пластмасова бутилка. И какво правиш? Но най-важното е да не позволявам това вътре да замръзне. Ето това е филтърчето. Най-горе. Имам резервен филтър по принцип, но защо трябва да го бракувам? Виждате ли това? Това ми е филтъра. Или поне беше. Преди малко го изпуснах на земята. А в инструкциите изрично пише да не го изпускате. Тоест, изпуснали го, той вече се счита за компрометиран. И има само един начин да разбера дали работи. Ако пия от него следващите 20 дни и не се разболея, значи работи. За съжаление не мога да си позволя този лукс и поради тази причина за щастие съм си взел резервен. Това е друга система. Нарочно взех две различни системи, тъй като има вариант всъщност това нещо тук да се спука. Също така и тези се пукат, така че исках да имам две абсолютно различни системи, които евентуално ако се прецака филтъра или турбичките, да мога да използвам нещо различно, пък исках да ги тествам. Така че Sawyer Squeeze, това е следващото нещо, което ще ползвам тук следващите 20 дни, надявам се, защото ако и този го прецакам по някакъв начин, да речем замръзне или го изтърва, трябва да си купувам водичка. А тази водичка, честно казано, дори не разбрах точно колко струва, защото си купих една бутилка. Просто за да сменя шишето, което ползвам вече 10 дена. Но най-вероятно ще трябва да дам ни сигурно 200 лева поне за вода допълнително до края на пътуването. Така че Сойърчето влиза в употреба. Значи продължава да вали вече повече от може би 24 часа, но след като ударих една много сериозна дрямка, на практика реших да остана и този ден тук в това много добро място, между другото препоръчвам. Идеята е, ако може утре при изчистването, защото след като мине този циклон, в един момент планината ще се изчисти, да хвана Амада Буам и селцето долу в предния план. Също така мисля да проверя моите приятели яковете, дали са все още горе на хълма. И всичко покрито с сняг. Всичко е покрито с 20 см сняг. И ще продължава да вали. Така че тук вече имам една възможност за много интересни снимки, които са по-различни от това, което по принцип
туристите и фотографите също така правят, защото Хималаите принципно са доста сухи в есенно-пролетно-зимния сезон, така го кажем. И според Хижаря е рядкост да падна 20 см сняг по това време на годината. Също така мисля да проверя манастира, да се опитам да поснимам малко детайли и хремата ми поотминава, така че според мен утре вече би трябвало да съм окей да се кача на следващото ниво. Надявам се това кафенце да не ме просере, защото тъмно направил се от грипа вече. Ще ми дойде много, ако трябва да стоя още 2-3 дни тук залостен с някакво друго заболяване. Чакам си ябълковия пай, който трябва да дойде всеки момент. Закуска, след което мисля да се разходя малко из селото. И да се пробвам да поснимам детайли, хора, въобще каквото излезе. Няма да се отдалечам много, тъй като няма много смисъл. Но утре сутринта би трябвало да е топ. Просто трябва да е топ. В обобщение мога да кажа, че прекарах близо седмица затворен в хижата на Наванг, от които 3 дни почти изцяло бях на легло, но това всъщност ми помогна доста да свикна още повече с височината. Естествено, че я усещах и в последствие нагоре, особено след като минах 5000 метра и особено когато слагах 20 кг раница на гърба си. Но за това ще ви разкажа в следващия клип, в който ще ви покажа и Еверест от доста по-близка гледна точка.